Аз не мога да жонглирам с топки. Но веднъж ми казаха, че тайната на жонглирането не е да хванеш правилно топката, а да я хвърлиш правилно. Аха! И тогава се замислих. Може ли това да е вярно и за живота? Че всичко е свързано с хвърлянето. Повечето от нас живеят в режим на хващане. Хващаме това, което идва към нас. Гасим пожари тук и там, отговаряме на обаждания, реагираме на покани и чужди изисквания. Но това не винаги е ефективно. Да хващаш е лесно, но не те доближава до мечтите ти. Истинската магия е в хвърлянето, в това да започнеш нещо, да поемаш отговорност, да насочиш усилията си, да направиш първата крачка към целта си. Хвърлянето е действие, а действието е това, което те движи напред. Така че вместо да чакаш и да реагираш, направи първата стъпка. Започни. Научи се да хвърляш топката в правилната посока и виж как мечтите ти стават реалност. Готова ли си да направиш промяната? Запази своята безплатна онлайн консултация с мен и свали постъра 10 нестандартни стъпки към сбъднатата мечта. Пускам линк и те чакам. Ти държиш топката. Сега е твой ред да хвърляш. Чао и до скоро!